Ето го и състава на Левски. Светослав Вуцов е под рамката, пред него Майкон, Кристиан Макун, Слав Михайлов, който ни напусна само преди няколко дни. Поклон пред паметта му и съболезнования на близките. Достигнало до четвъртото място в световното първенство през 1994 година в САЩ, както и участник на Мондиал 56 и Европейското първенство през 1996 година. На клубно ниво остави ярка следа с екипа на Левски, който спечели 3 шампионски титли и 3 купи на България, а през 1986 година бе избран за футболист номер 1 на страната. У нас носи още екипите на Ботев, Пловдив и Славия, а своите международни изяви играят за ПНР за Португалия, Нюйорк, Франция, Рейдинг, Англия и Цюрих, Швейцария. На Българския футболен съюз и член на изпълнителното бюро на УЕФА. Нека почетем паметта на Борислав Михайлов с едноминутно мълчание. Поклон пред светлата му памет. За съжаление, поредно огромно име в българския футбол, което напусна този свят през последните месеци, през последните години. Загуба, от която българския футбол осиротява. Но днес се фокусираме върху сблъсъка между Добруджа и Левски. Сблъсъка между ето този човек, Ясен Петров и Хулио Веласкес. Хулио Веласкес, ако успее да натрупа още няколко успеха начало на Левски, което по-скоро изглежда като въпрос на време през този сезон, ще настигне онези 23 победи, които записа в шампионата Ясен Петров през сезон 2010-2011 година. Когато Левски също бе един от кандидатите за трофея, когато Левски участва в груповата фаза на Лига Европа и дори имаше своите шансове да излезе и да стигне до елиминациите. Сега обаче Ясен Петров начало на Добруджа с мисия спасение. Мисия спасение, която започна по повече от отличен начин през 2026 година. Само че в последните два двубоя Добруджа допусна поражения, все с 0-2 и все при гостувания. Първо на Арда, а след това на ЦСКА. Добрата новина за домакините обаче и за техните привърженици е това, че Добруджа стои изключително солидно като домакин. 4 победи в последните 4 двубоя на ето този стадион. Видим дали сега ще може да стане нещо такова. Много опасна ситуация за Добруджа, но тук няма гол. Шутът бе на Диматео Ловрич. Лично да казваме каква психологическа тежест би имал. Едно падение в този момент, каквото можеше да отбележи Гашпер Търдин. А това е и края на първата част. 0-0 между Добруджа и Левски в един интересен двубой, който се играе на стадион Дружба. Пред близо 6000 зрители. Едно първо по време, в което да, нямаше точен удар. Но видяхме, казахме за влизането на Георги Костадинов. Други смени няма, така че ето 22-мата на терена. Георги Агилашки на вратата за Добруджа в защита. Ангел Ангелов, Венцислав Керчев, Ивал Михайлов, Вашко Оливера и Богдан Костов. В халфовата линия Диого Маделено, Диматео Ловрич, Томаш Силва и Антон Иванов. А на върха на атаката Валдо Те. За Левски вратар е Светослав Вуцов, в защита Майкон, Макун, Димитров и Елдаир. Костадинов ще действа заедно с Карл Сухене. Мазир това също играе, но Добруджа сега може да поведе. Отново прекрасна възможност за домакините, която просто не е оползотворена. Въпросът е и Добруджа какво има да предложи. Томаш Силва. Прекрасна работа от Диого Мадалено. Томаш Силва сега. Ангел Ангелов. Ето го и неговото концентриране. Удар сега към вратата. Това е автогол. Добруджа повежда в 63-та минута. Вече дали ще бъде точно автогол или не, няма кой знае какво значение. Имаше рикошет, за да може топката да попадне във вратата на Светослав Вуцов, а тя бе отправена към нея от Антон Иванов, юношата на сините, който не изрази по бурен начин своята радост. Огромна еуфория по трибуните. Добруджа повежда в резултата. Добруджа, който показа толкова добри неща днес.
Оливер Кандем бе очевидната опция пред него. Центрирането на Кандем бе добро, но Слуа нямаше кой знае каква възможност. Такава обаче получава той сега. Удар. Още един на Кристиян Димитров и гол! Много необичаен гол, майстор, но какво от това за сините? Ето това е капитана на отбора. Скоро, уважаеми зрители, ще разберем какво ще бъде минимално добавеното време на срещата. Но колкото и да остава до нейния край, то тя ще бъде безкрайно интересна. Точки. Рилдо. Окофлекс. Един от последните шансове за Левски. Ето го и центрирането. Удар сега на Кристиян Димитров. Ще има ли добавка? И тупката е във вратата. Левски успява да отбележи. Левски успява да осъществи обрат. Абсолютно цялата пейка на сините в момента отива към Кристиян Димитров и сектора с гостуващите привърженици. Какъв развой само на срещата. Какъв шок за Добруджа. И каква радост за гостите. Дали, уважаеми зрители, ако в края на сезона Левски успее да осъществи своята мечта, няма да се връщаме точно към този двубой. Няма да си припомним точно този момент. Няма да си припомним всички тези трудности, които имаха сините. Тези трудности, през които трябваше да минат днес на стадион Дружба. Но и умението им в крайна сметка да измъкнат победата. Разбира се, ако гол е редовен. Гол, който сякаш ще бъде записан на името на Мазир Суа. Но отново гол, който бе изкован с безценната помощ на Кристиян Димитров, който успя тук да се извиси. Да, имаше намеса на Аргилашки. След това се получи карамбол между Аргилашки, Вашко Оливейра и Мазир Суа. Но единственото, което е важно в този момент, е, че топката попадна във вратата. Тук, разбира се, има и вариант, в който топката преминава гол линията след първоначалната намеса на Георги Аргилашки. Но това отново е по-скоро в полето на подробностите. Един двубой, в който Левски категорично не впечатли с своето представяне, в който не показва достатъчно в атака. Но двубой, който Левски е на път да спечели. А сякаш точно това казваме, уважаеми зрители. Точно това използваме като определение за шампионски успех. Дори когато не се получават нещата, все пак трите точки да бъдат прибавени в актива. А Кристиян Димитров е получил освен това и жълт картон, заради това, че отиде при феновете и се покатери върху оградата, след като отбеляза. Но това е жълт картон, който ще бъде много лесно преглътнат. Но дали е приключило всичко в този двубой? Добруджа сега има шанс да опита. Удар сега към вратата! Какво гол! Невероятно изпълнение! Ивайло Михайлов! Хвърлят всички фенове над стадиона в екстаз. Изумително попадение, което шокира Левски. Дали пък сините не си помислиха прекалено рано, че са спечелили мача? Какъв характер, какъв непримирим дух само от домакините. Характер, който, уважаеми зрители, заслужава да бъде възнаграден и изглежда ще бъде възнаграден. А Ивайло Михайлов току-що произведе един от головете на сезона. Гол, който сякаш има още по-голяма тежест, още по-голяма стойност и заради момента, в който се случи. Едно е да направиш такова нещо в началото на двубоя. Съвсем различно е да го направиш дълбоко в добавеното време.
за да можеш да си гарантираш точките. Не само за Ясен Петров, и за всички нас е трудно да повярваме на това, което виждаме, но то е реалност. А това е всичко. 2-2 между Добруджа и Левски в една от класиките, в един от най-любопитните двубои, най-вълнуващите от началото на сезона. Двубой, в който видяхме от всичко по много. 4 гола на стадион Дружба. Първото бе на Антон Иванов в 63-та. Кристиян Димитров отбеляза в 88-та. Дълбоко в добавеното време хората на Хюлио Васкес, когото виждаме разочарован в момента, успяха да осъществят обрат, но техните надежди за 3 точки бяха попарени само секунди след това, когато Ивайло Михайлов с изумително изпълнение успя да изравни резултата. Един двубой, за който ще се говори много. Един двубой, в който двата отбора хвърлиха огромни усилия. И в крайна сметка се произведе истински спектакъл и шедьовър за феновете на футбола. И двата отбора определено заслужават аплодисменти за всичко, което направиха. Но е ясно, че този развой устройва ето тези футболисти, които успяха да отмъкнат точка от лидера. Имаше момент, в който Добруджа дори бе близо до това да вземе 3 точки, ако Левски не бе осъществил този късен щурм. Хюлио Васкес е един от хората, за които е най-трудно да асимилира и да приеме всичко, което се случи в момента. Сега възникна и леко напрежение между него и Ясен Петров. Момент, който сигурно не бихме искали да виждаме. Но е ясно и, че в тези моменти емоциите доминират. И е много трудно както за единия, така и за другия специалист да се удържат. Но, уважаеми зрители, това е шоуто, това е тръпката от FBet Лига. А с тези кадри, как феновете на Добруджа отпразнуват този впечатляващ двубой с своите любимци. No se puede permitir es que un césped tenga esta altura y que esté como está, que parece un campo de conejos en vez de un campo de fútbol profesional. Това, единствено, което мога да кажа, че не може да се позволи да изглежда терена по този начин. По-скоро тук прилича на люцерна за зайци, отколкото на футболен терен. Pero que, vuelvo a repetir, no es culpa del césped. El responsable es el entrenador de que el equipo no haya conseguido los 3 puntos. Още веднъж казвам, това, че загубихме точки тук, отговорен съм аз и не искам да се извинявам с терена. Pero podemos seguir viendo este tipo de circunstancias como algo normal. Но продължаваме да гледаме на този тип, на този род неща. Desde mi Не punto de vista продължаваме no да lo обръщаме son. внимание. Гледаме като на нещо нормално. От моя гледна точка това не е нормално. След края на двубоя имахте така спречкване с треньора на домакините. Какво си казахте? Защо? Sí, ha habido un pequeñito problema, Малък проблем имаше след края на pero el матча. entrenador del equipo rival me merece todo el respeto del mundo Но треньора на противника заслужава най-голямото уважение. y ha sido un error mío y le he pedido disculpas al acabar el partido. Беше моя грешка и след матча го помолих да ме извини. Помолих го за извинение, го потърсих за извинение. Господин Васкес, предстои голямото дерби с ЦСКА след Великден. Какво ще промените до тогава? Как ще изглежда Левски тогава? Lo primero que si pensamos así, será un fracaso absoluto. Ще бъде пълен провал, ако мислим по този начин. Porque como no empecemos a respetar al próximo rival que es el Arda, tenemos un problema gordo. Ако не уважаваме следващия противник, в случая Арда, тогава грешката е голяма. Entonces la respuesta está muy clara. Тоест отговор мисля, че е ясен.